Трябва, като тръгне да пада, трябва малко да дръпнеш. Да, ти виж. И сега ще се дигне. Мъничко. Така. Като на кончето юздите. Цялата стана в трева. Имаш си твоя птичка, да? Колко на висотата? Браво! Имаш си твоя птичка! Наистина е скучно. Като птичка. Високо, високо, високо. Аз си мислих, че въжето е много дълго, па то късичко ще излезе. Трябва още по-дълго. Ама дух на вятър. Без вятър, виж, не може. Той е вятър специално заради тебе дух, не знаеш ли? Ти го магиоса. Ти му каза да духа. Магиосница си голяма ти. Да не те духне нагоре да литнеш с него, а? Представяш си? Ако духне така силно. Птичките избягаха, другите, защото се оплашиха. Защо? Дошъл някой орел да ги хване. Няма нужда да бягаш, той е вятър. А там горе е по-силен вятър. Горе винаги е по-силен. Ей, с ръка на кръста, първа принцеса си. Заслужено. Изморихме се малко, сега трябва да си починем. Леле, леле, аз го знаех, че така хубаво лети това хвърчило, щях да взема още едно, да пуснем две, да ги оплетем едно хубаво. Да се цункат. Да се цункат, да се обичкат. Това е най-важното. Другото пише го бегало. Плачило, не. Пиши го бегало. What?
What? Казвам, че да се цунка, че да се обичаш другото, пиши го бегало, казвам. Кой пиши го бегало? Ами, че е като зайче. Другите неща бягат от живота. Остава ти близките хора и хубавите моменти с тях. Имаш гърличко тук. Много си спала днес. Да. Спинка ли на обяд? Даже няма да спинка в тях. Ще си легнем късничко, защото си спинкал. Браво. Като те. Като мене. Уау. Хубав вятър излезе, браво. Ние направо тук може да го вържим някъде и то ще сиди там горе цяла вечер. Представяш? Да, айде да го вържим. Ма ще ни го вземе някой. Браво. Сега ти си пилот на самолет. Идеален вятър. Не е много силен, не е много слаб. Чудесно. Хубаво, че те послушах. Нямаше никакъв вятър. Ти каза, да, ти има вятър. Ще видиш, ще има. И си го поръча по поръчка. Чипкаме до вечера, че се изпоти много. Почилото ви казва да отиде някъде. Водите на разходка, добре. Да. Не иска да намерите някое друго хвърчило. Чело не може там. Говори му. Не може там чело. Аз като детенце един път се опитах да си направя хвърчило и не ми се получи. А пък днеска ги продават тия дни по магазините. Този път, че пролетя. Не се оказа някое куцопиле. Че се сладрашка. Страшна работа. Няма слънчице да се види хубаво. Най-хубавото али, че хвърчилото не се уморява като лети. Колкото лети, още повече му се лети. Няма умор. Обаче усещам как тя ще го изпусне и ще отпрачи някъде. То без тежест ще падне веднага. Само сега го разхожда.